Увод към книгата на Евал Франк «Традиционното християнство, истина или лъжа». В нашето време никак не е лесно да се говори на хората за Бог и за вяра. Някои считат това за преживелица или за нещо старомодно, други търсят божественото в себе си, в природата, а трети изобщо отричат съществуването на Бога. А има и такива, които говорят за висша енергия. Но когато се случат бедствия, дори и тези, които твърдят, че не вярват, задават въпроса: защо го допуска Бог? От момента, в който започна да става достояние на обществото какво е правено в името на Бога под покривалото на религията, все повече хора губят доверие в праведността, защото отъждествяват Бога с религиозната институция. Историците през вековете са документирали най-различните злодеяния в много книги, но това, което някои смели автори ни откриват в последно време, е потресаващо. Във всички религии има хора, които са убедени, че съществува както естествена, така и свръхестествена област. И ясно е, че човек не се ражда за да умре, а за да живее. Всъщност броят на тези, които смятат, че със смъртта всичко свършва, е много малък. Но дори и те, най-късно в часа на смъртта си, ще разберат, че са се заблуждавали. Всеки човек се ражда в определена държава, с определена религия, философия или идеология, за които е прието, че именно те са правилните. Почти невероятният прогрес от конския впряг до ракетите, от кочияша до космонавта потвърждава това, което Бог е казал на хората преди 6000 години. Цитат: „И няма да има нищо невъзможно за тях, каквото и да било нещо, което биха намислили да направят.“ Битие, 11 глава, 6 стих. А резултатът от това е, че човек все повече започва да вярва на себе си, на способностите си, като същевременно все повече загубва вяра в Бога и в Неговото Слово. Дори нещо повече, той ги отхвърля. Божият противник още в Едемската градина е успял да посее съмнение спрямо Словото на Създателя с въпроса: наистина ли каза Бог? Но нужно е да се отбележи, че не е отрекал съществуването му. Днес същия този противник води хората към бунт срещу Създателя, вдъхновявайки ги чрез техните интелектуални и научни разсъждения. Много хора започват да се съмняват в Божието Слово, като виждат какво правят някои, които твърдят, че са представители на Бога. Тези, които са убедени, че цялото сътворение се е появило без сътворител, чрез някакъв голям взрив, нека отидат да разгледат мястото, където е станала тази експлозия. А този, който вярва, че всички живи същества са се появили от една клетка, би трябвало да може да обясни кой е дал живот на тази първоначална клетка. Привържениците на еволюцията би трябвало да дадат обяснение защо все още съществуват нисши форми на живот, щом всичко се е развило. Сътворителят е казал: всичко да ражда според вида си. И това важи до ден днешен. Всеки ежедневно идващ на света живот е само милионово повторение на сътворителското чудо. Всички твърдения, които са се отклонили от този доказан факт, произхождат от един и същи източник и имат една цел – да направят библейското описание на сътворението неправдоподобно и да бъде отречен сътворителят. За отбелязване е и следващият факт. Нито един пророк, който е бил изпратен от Бога, не е основал някаква религия, нито е бил запомнен в историята като основоположник на някакво религиозно течение. Нито Енох, нито Ной, нито Авраам или Мойсей, Илия или Исаия, нито един от тези, които са били изпратени от Бога, не е основавал някаква религия. Този факт е от огромно значение. Всички те са предавали на хората само това, което са получавали от Бога.
Именно за това целият Стар Завет е едно хармонично цяло. Единствено Бог има правото да говори и да действа, и Той е споделял своя план с онези, които сам е призовавал. Тези мъже са били само Негови посланници. Те са живяли в различни епохи и всеки според мярката на това, което Бог му е давал, е допълвал пророчествата за предсказания спасителен план. И независимо от това, че са живяли в различни векове, в различни хилядолетия, ние няма да намерим в посланията им никакво противоречие, а само пълна хармония. Апостолите, които са били избрани от Бога, също не са основали никаква религия. Те със смирение са доказвали, че старозаветните пророчества се изпълняват абсолютно точно. А що се отнасяло до основаването и изграждането на църквата, те изцяло са го поверили на Господа на славата, който е казал: «Аз сам ще изградя своята църква». Той не е дал поверение за това нито на апостол Петър, нито на Павел, нито на който и да било друг, но е дал в църквата разни служения. Можем да го четем в Ефесяни, 4 глава, 11 стих, в 1 Коринтияни, 14 глава, 28 стих. Библейската църква не е институция, организирана от хората. Тя е жив организъм. Църквата е единственото Божие учреждение на земята и в нея влизат изкупените и получили милост хора. Тя е наречена още Храм Божий. Послание към Ефесяни, 2 глава, 21 стих. И Дом Божий. Послание към Евреите, 3 глава, 6 стих. Бог не живее в някаква сграда, построена от хората, колкото и сакрална да е тя. Исаия, 66 глава, 1 и 2 стих, Деяния на апостолите, 7 глава, 48 и 49 стих. Той пребивава в сърцата на тези, които са Негови. Именно затова е необходимо да се върнем към самото начало, за да разберем какво всъщност е Божията църква. 1 Тимотей, 3 глава, 15 стих. В какво вярва, какво получава, как кръщава. Отговорите на всичко това се намират единствено в книгата на истината, Божието Слово. И тази книга също е написана на основата на Библията с голяма отговорност пред Бога. Има много преводи на Библията и те всички имат своите предимства, но аз реших да използвам превода на доктор Херман Менге.